Какво става, хора? Аз съм Билито и днес ще играем след Ерора. Чакам само да започнем игра. Ето, почваме. Къде сте бе, мишки? Къде сте бе? Къде сте бе, мишки? Къде сте? Къде сте бе, мишки? Къде сте бе? Къде сте бе, мишки? Къде сте бе? Къде сте бе, мишки? Къде сте бе? Къде? Оф, исках да го заобикалям, да го объркам. Топа. Трябва да си това звука. Да го увелича малко. Забравих, че това и аз мисля да го бутна, но... Кога ще стигна 24 000, аз дам 700, за да стигна първото място. На One стигах на първо място. Но не регистрирах и нямам как сега да снимам на него. Преди причината. Мисля, че ще снимам с шоу, но едва вчера се оказа, че мога да снимам с друго приложение, което ме зарадва супер много. Но не това, не защото като пълен не бил иначе, ще да го заобиколя, но нали по-бързо, да съм бърз, да... Абе... гледай го как избяга. По-добре, защото... Не записвам ли? Да, 2 минути вече, добре. Още не повярвам, че записвам други клипове. Все пак. Не, той ми убива нещата. Па тази игра ще има толкова реклами, докато не снимах нямаше толкова. Ама къде са другите змии? Ето искам да дойда тук, за да ги ядам. Хоп, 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 хоп. Добре, малко съм нуп на тази игра. Сори. Не знам, но тук няма пауза. Не знам защо. Или пък имам лайк, не знам, все пак вчера сме с това приложение. Както ви казах. Хоп, хопа, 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 хоп, хоп, хопа, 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 хоп, боп, боп, хоп, хопа, хопа, хоп, боп, боп, хопа, боп, хопа, хоп, боп, хоп, хопа, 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 хоп, боп, хоп, хопа, бопа, хопа, хоп, хоп, хоп. Не знам какво ми става. Сигурно съм, както ви казах, супер мега хайпнатил. И все пак имам време да запиша и клип, докато съм на училище. Ставам сутринта и ето сега записвам клип. Не знам, но има някои ютубъри, които са на телефони и се опакват от това, че не могат да записват, като не че хейтвам, просто
им казвам, че не е така както те казват. Всеки. Имаш време за всичко. Това време, мисля, че ще остава от нас вече снимам 7 минути. А пък, ако закъснея, няма да закъснея. Сигурен съм. Всичко има време. Това ще е последната игра. Така че... Добре. Ще спирам клипа. Ами, добре хора. Чао! Аз бях Билито и чао!